Quelle s'en sont gavés. За жива и мъртва вода GL5. Той се състои от три основни части. 5 литров пластмасов контейнер за вода, керамична кана, изработена специално за този модел, кана, в която се събира мъртвата вода, капак, на който е монтирана електрониката, двата електрода, а също така и датчик, който след снимане на капака изключва автоматично напрежението на електродите с цел безопасност в случай, че се забравили под напрежение активатора. Започване на работата с активатора става последният начин. Оставяме най-напред каната с предуказанията в горната част на капака, след което напълваме и каната и контейнера с вода. Оставяме капака отгоре. Ако всичко е направено точно и правилно, единият електрод ще бъде извън каната, а другия ще бъде вътре в каната. След което закопчаваме капака. Виждате, той автоматично се включи, понеже е под напрежение. И така започва активацията. След като активирате водата, разкопчавате капака, автоматично се изключват електродите и го снемате. След като го снемете, веднага изваждате каната, която в случая е пълна с мъртва вода. Ако не го направите това, започва веднага процес на деактивизация, което значи, че на празно ви е бъл труден. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking.